И какво са хора, съм пал една стил лайфборд. Отбор съм сини червен, не знам. Вау, знака. Къде беше знака, бе? О, знака от нашите сините. Окей, аз съм Пауло и днес си каза снимам на лайфбот. Трябва да бием червените. Дюм! Чакай да ги запушим, така да ги запушим. Чакай да запуша тук червените да минат. Чакай да ги запуша да не минат червените. И пушете тъй, да се бават. Не нашите ми и китайца. Тъде може да пуша червените, казах, защото много бързо минават и съм налепил на тук долу. Окей, син, давам си, то съм легал на дълъве. Окей, трай, килеш, не паре букчето е. Имам две бокчета, айрон. И аз вече съм почнал да купам. Окей, имам 4 бокчета. Мисля си направя един workbench. Има ли workbench? Не. Басам. Тук ако да ги чекали с лъка, няма лък, а не само дава стрели. Къде сте, червени? Убили са един червен, окей. Не сме. Общо 28 сини, 27 червен. Някаква кирка тук се размия, ще взема. Окей, свите са отмели. Само да не фейлна, че... Такива, такива, не. Ще качи да оцелях. Окей, къде сте с брони, бе? Къде са броните, бе? Искам да ги взема. Къде ги слагате с брони, бе? Това всичките чест. Значи трябва да ги капчер на поинта. Окей, са... Някой го направи готино така. Аре, това са от моите. Много 10 плеера са вече. Вижте тук, дето показва 10 долу. Пишете долу в коментарите дали лайфбот ви е интересно и да снимам на нея. На същата игра, лайфбот. Фак, ще филм. Ще минем долу. Този път пак паднах в май. Умрях. Тези мите броните, бе, се не знае. Извинете, малко дърво. Аре, кратко тило. Аре, окей, тук някой го направи бати. Ето ще се кача от тук. Ела, бе, глупав. Само вълкчета. Ти ще ни отвориш да минем. Той тъпо така. Значи, кой трябва бил е? Тървили са. Аз знака още игра, начало съм от си знака от нас сините, аз съм паук, казах. И фак, как ги слагате с блокчета? Окей, ето ги червените. Ще сложи блок. Аре. Ами, не мога тук. Аз глупава така го сложи това блокче. Кашлям. Вижда го някакво блокче тук си лети само. Окей. Сега, къде са червените, бе? Ето го там единия. Тук единия червен ви чекали, бе. Ето. Бой по червения. Убитко е, убитко е. Ето го е. Не, само. Където в червения, бе? Пак. Да ме не бутните, защото лошо ми се пише. Ето го мангала, ето го мангала. Мангали, бе? Давайте го, гонете го, бим. Айма с принца. Аре, никой не мога. Какво стана, бе? Това ще от мен за епизода и чао.